Кой иде? Не знам. Кой иде? Здраво, дечки, здраво! Кой иде? Кажете, кой иде? Не се крива! Леле! Здраво! Айде, Яни! На умни деца ке ги давам истини! Айде да пукне! Айде да пукне! Айде, Шенашка! Браво! Айде, Шенашка! Кажи, какво се викаш на Дедо Мраз? Какво? Клаудия. Трябва ти Дедо Мраз слабо слуша. Какво се викаш ти? Андрея. Андрея и Клаудия. Кое е това, бе, тато? Они са умни деца. На Клаудия ке дадеме Татче, кое е това, бе? пакетче. Сега и на тебе ке дадем. Кой балонче го сакаш? Кой балонче? Айво. Било кой? Айде тъй. Айде и на сестричката. Какво се викаше? Андрея. Айде, Андрея, на тебе пакетче, дайде Дедо Мраз. Айде, чека, Андрея, оди балонче. Чека ли си? Айде балонче. Айде, Дедо Мраз ке дай. И календар. И календарче ке дай. Така. Ай се одете тука. Тука дойдете или тук. Айде се слика, сине. Да ме Стойте. слика. Или условата не. Айде, Ойде тука сега деца. айде, после да видим, що Дедо Мраз. Айде, така. Държи и слова. Държите балона. Да ви слика. Айде.